Ето тук продължаваме с камбаните. Да ги пи. Ето жената бие камбаните. Бразилия. Египет. Ливан. Тук някои камбани ги нема. Танзания. Имен. Филипините. Ето Филипините. Тук са няколко. От българските деца, живеещи в чужбина. Няколко камбани. Ето. Първа, втора цикулка, трета, четвърта и пета камбана. Либия. Ето Естония. Канада. Съюз на съветските социалистически републики. Ето, СССР. Едно време. Корейски народно-демократическа република. Ето е Конго. Полша. 25 години полета на българите. Българска камбан. Децата от света от Валентин Телишкова. Афганистан. Бангладеш. Тайланд. Виетнам. Няма махал. България. Още една малка България. Община Брезник. Община Брезник. НАТО. Ето и НАТО. Международно фолклорен фестивал Витош. Много висок. Чехословакия. Швейцария. Швеция. И тук фундация Знаме на мира. Сирия. Армения. И уницефт. И това е.